Здравейте всички, аз съм Тариос и добре дошли отново до Clash of Stack. Първо да ви кажа за много години и се извинявам, че нямаше последните 20 дни хич да не видя, тъй като за жалост грипа мен не ме пропусна, само дето аз го карах малко по-тежко от обикновеното. Като още не съм се възстановил, въпросът е, че поне вече мога да говоря, че по едно време и това не можех. Днешното видео като за нова година ще бъде малко по-забавно, тъй като най-вероятно вече сте забелязали колко много нашумя изкуствения интелект. И много хора ми препоръчаха, вика, абе, заиграй се с AI чатбота, да видим какво може да направи, дава отговори на всичко. И аз си казах, добре, да пробваме да сгуби компютър. И с това започнах да си играя общо взето. Днес това, което ще видите, са моите опити да видя какво може да сгуби към момента така наречения OpenAI или ChatGPT-3, който между другото е безплатен и ако искате да го пробвате, може да го направите без абсолютно никакъв проблем. И евентуално да видим дали на вас ще ви каже нещо по-различно от това, което дали на мен. Та, оставям ви да погледнете обзето как съм си писал с бота, като след това ще ви кажа и моето заключение. Вече съм при чатбота и ще видим какво ще ми измисли. Аз, както бях казал и по-рано, тествах с някои неща и честно да ви кажа, бях доста разочаран от бота, да видим дали се е научил и какво всъщност може да ни сглоби един изкуствен интелект към момента. Аз съм се здобил и с кафенцето и започваме с един от най-зданите въпроси, които по принцип получавам по мейли или в Дискорд. Дай. Ай, Ботев, мятаме са. Зглоби ми компютър до 1500 лева. И да видим какво ще ни даде. Има много опции за компютри, които могат да се намерят за цена до 1500 лева. Тук са няколко съвета, които може да ви помогнат при избора на подходящ компютър. Тук добре. Едно. Определете своите нужди. Добре. Първоначално трябва да решите за какво ще използвате компютъра. По принцип самия бот на български език е малко бавен. На английски отговаря доста по-бързо, но пък все пак идеята е да видим какво може да направи и на български. Както казах по-рано, това, което ползвам, може да го видите в браузъра OpenAI Chatbot GPT-3 се казва. И да, да видим какво може да направи той към момента. Определете своите нужди. Първоначално трябва да решите за какво ще използвате компютъра. Ако планирате да го използвате за базови задачи като интернет, браузване, електронна почта и документи, то няма да ви трябва много мощен компютър. Ако обаче планирате да използвате компютъра за игри или ресурсоемки приложения, трябва да се уверите, че имате достатъчно мощни компоненти. Добре, до тук този съвет между другото е доста адекватен. Макар че аз му казвам директно да ми направи компютър до 1500 лева, както често пъти получавам аз като въпроси. Разгледайте различните компоненти, когато се опитате да намерите компютър за цена до 1500 лева, важно да разгледате... Да, тук май бота умре и му стана лошо. Добре, ще бъдем малко по-точни. Аз горе съм писал слуби, мале колко адекватно съм написал. Но долу горе по някой път да ви кажа, че аз получавам по същия начин на мейлите от вас, така че да. Сглоби ми компютър до 1500 лева за игри. Добре, не това. Пуф. Пак ли ще ми напишеш същото нещо? А не, това е друго. Има няколко неща, които трябва да се вземат предвид, когато се опитате да сглобите компютър за игри за цена до 1500 лева. Добре. Процесор. Процесора е основният мозък на компютъра и отговаря за всички операции, които се изпълняват. За да можете да играете с по-нови и мощни игри, трябва да имате по-мощен процесор. Не думай! Дай варианти. Някои други опции са Core i5 или AMD Ryzen 5. Добре. Но нямаме никаква конкретика. Видеокарта. Видеокартата е отговорна за обработка на графиките в игрите. За да играете с по-нови и графично сложни игри, трябва да имате по-мощна видеокарта. Добре. Някои добри опции са Nvidia GeForce 1660 или AMD Radeon RX 5600. Това са
5600 е сравнително стара видеокарта, най-вероятно самия бот е с доста стара база данни. Паметта отговаря за това колко бързо работи компютър, за да играете с по-нови игри, трябва да имате достатъчно памет. Препоръчва се минимум 8 гигабайта RAM. Добре, то е окей, 4, умряхме. Да, другото, което съм забелязал е, че бота, ако му претварите мозъка прекалено много, той просто решава да умре. Което е много точно, между другото. Добре, ай ще бъдем още по-конкретни. Направи ми компютър до 1500 лева за игри на платформа Intel. Предложи ми компоненти. Гадам сега, какво ще каже? Ето как може да си сглобите компютър за игри до 1500 лева с компоненти на платформата на Intel. 10400F материнска платка, B460M на срок 1660, 8 гигабайта кутия. Бре, така, 10400F, това е доста старо за 1500 лева. Това, което подозирам, е, че бота всъщност не е много актуален и повечето неща, които ги има като база данни, са от преди няколко години. Най-вероятно, защото тази система в момента е тотално неадекватна за 1500 лева бюджет, защото имате далеч по-добри предложения. Но като идея, 10400F на B460 чипсет, добре е, с 1660 на Nvidia, пак добре е, 8 гигабайта памет, макар че не пише на каква скорост, той на този процесор няма значение. 8 гигабайта вече са малко, 500 гигабайта SSD, кутията, окей, и 500 вата захранване на EVGA. Тук поне ми предложи захранване, тъй като в някои мои предишни опити захранване въобще нямаше и ситуацията беше много по-трагична. Тези компоненти ще дадат достатъчно мощност, за да играете с по-нови игри на средно и високо ниво на детайли. Може да комбинирате тези компоненти и да сглобите собствен компютър или да намерите готов компютър с тези компоненти. Всъщност тук съвета не е лош, но пак трябваше да бъдем доста конкретни в нашия въпрос. Сега обаче аз ще пробвам нещо друго. Така, направи ми компютър до 2000 лева за игри на платформа Intel. Предложи ми компоненти. И добави Full HD монитор. Макар че в момента за 2K лева можете буквално да си... Да. Предложи ми компоненти и добави Full HD монитор. До 2000 лева в момента може да направи доста солиден монитор на high refresh, солиден билд за high refresh rate за... на Full HD, но в същото време и вече малко над 2000 лева можем директно да минем и на 2K. Сега ще видим какво ще направи от... но ще пиша в Full HD монитора отделно от бюджета. Я да видим, почваме с малко по-трудни, въпроси, да видим какво ще направи бота. Ето как можете да сгубите компютър за игри за цена 2000 лева с компоненти на платформата на Intel. Какъв е процесора? 10600K. Добре. Z490 3060 16 гигабайта, но не пише дали е 2x8 или 1. 1 терабайт SSD Fantex. Каква тая кутия, да не съм чул. Но Fantex е в принцип добри кутии. И EVGA 750 вата. Това всъщност не е никак лошо предложение, ако беше преди 2 години и половина. 3. Защото в момента 10-та генерация Intel е доста назад. Вече имаме 11-та, 12-та и 13-та генерация Intel, което е много по-нагоре. Имаме Z590, 690 и 790 в момента чипсети, които са много по-нагоре. Са тези компоненти ще дадат много мощност, за да играете на високо ниво на детайли, може да коментирате. Да, ми окей, това мнение.
За добавите Full HD монитор можете да изберете някои от многото налични на тези, на тази цена. Един добър избор би бил Acer R240HY. Какво? Този монитор? Това не беше ли супер стар монитор? What the fuck? Добре, познала е, че цената му е около 300 лева. Въпросът е, че това е отвратително стар 60 Hz Full HD монитор, където ти в момента за 300 лева може да си намериш 144 Hz монитор. Добре, очевидно базата данни на този бот е доста, доста стара и актуалните неща са много зле. Добре, я имам какво ще ми сгуби, ако му кажа да ми направи на платформата на AMD. FHD монитор с 144 Hz опреснение или нагоре, отделно от бюджета. Това ме е интересно. На AMD. Сега какво ще ни измисли на AMD. Може би на AMD е някакси по-актуално, което ме съмнява. Сега ще разберем. По принцип в момента актуалните, един актуален билд за около 2000 би бил с 12400F или i3-60, или 6650X, нещо от този сорт. AMD Ryzen 5600X за процесор до 2000, това е доста добро решение. Asrock B557 Pro 4, окей. Защо RX 5700X ти бе, брат? Ах, 16 гигабайта памет. Тук не пише дали паметта е 2x8 и каква е скоростта. В принцип това е важно да се има в Ryzen build и е по-добре да е 2x8. Тая кутия, каква е всъщност за имбач? Я да им за какво става въпрос. Я! Аха! Брат, тая кутия е огромна за това дъно. Защо? Що е? Сега, добре, той е окей. Тия компоненти е също като предното. За добавите FHD монитор 144, можете да изберете някакво от много налична тази цена. Един добър бил Asus VG279Q. Бре! По принцип това беше преди време тази цена. В момента не бих казал, че тая цена е доста адекватна за такъв монитор. Сега по принцип този монитор в момента е някъде на около 500 лева, ако въобще го намерите, тъй като това е сравнително стар модел на Asus. И пак това, което ме навежда на мисълта е, че бота има изключително стара база данни. Монитора не е лош, Full HD, IPS, един всъщност от добрите монитори, когато излязаха, нали, 27 инча, което аз между другото не препоръчвам, защото след 24 инча, ако монитора е Full HD, лично аз започна да виждам пикселизация и наистина е нещо, което на мен не ми харесва и е доста кофти. Значи това в момента, което бота обаче е направил, окей е за процесора, окей е за дъната платка, абсолютно не за видеокартата, защото е морално устаряла вече и няма абсолютно никакъв смисъл с сегашните цени на пазара. Паметта не пише никакви мегахерци, не пише дали е 2x8, Pro 16 GB, 4, окей, 1 терабайт SSD, пак няма, не пише какво. Кутията е огромна за това дъно и захранването явно до 2000 слага едни и същи компоненти, които си е измислил. Я да им обаче, ако вдигнем бюджета и му дадем бюджет 3000 на платформата на AMD. Добре. 3000 AMD. Не Full HD монитор, ами QHD монитор, т.е. 2K монитор. Отделно от бюджета. Да им какво ще ни предложи сега. Опитвам се да намеря някакъв адекватен и добър отговор от бота, което по принцип е трудно. Кажете ви в коментарите, ако в момента това видео ви харесва с тия въпроси, които задавам към AI, да видим дали някакви адекватни неща може да ни даде като цяло.
Дали бихте искали да се пробваме да обучим самия бот в следващото видео, да видим дали можем да направим нещо добро. Три броя. AMD 5800X. Това е добър вариант за 3000, макар че с сегашни цени. Дали не можем да се впишем с нещо по-добро? Примерно с... Да, макар че 5800X е много добър процесор в момента. И цената му не е абсолютно никак лоша. 5700X даже е на 470 тръля. 5800X е на 6000, да. Добре. Дъно Asus ROG Strix B550F Gaming. Това също не е никак лошо дъно за до 3000 бюджет. 3070-ка. Очудващо пак добър избор. 32 ГБ DDR4. Това ако е 2x16 на 3.6, направо мле. SSD с HDD. Добра идея. Отново обаче имаме Fantex Enthu Elite кутия. Не знам дали това... По принцип не знам защо е избрал точно тая кутия, защото тая кутия е... Долу голяма. Защо? Защо? Аз мога да вляза вътре в нея. Поради някакви причини си харесвам много големите кутии и EVGA 850 W. Не ми харесва дали... Не ми харесва това, че не конкретизира модели. Лошото е в момента, че да, това са някакви ориентировъчни неща. Въпросът е, че EVGA имат бронзови 850 W, Gold 850 W и платина 850 W, което... Да. Разликата не е малка, особено в компонентите, които компанията използва за направата на захранването. Но имайки предвид, предполагам, че бота се е учил от последните ми въпроси, които аз съм задал с компютърни конфигурации, защото трябва да ви кажа, че някъде, докато си говорим, ще сложа скриншоти на, на конфигурациите, които бота ми изглобяваше преди. На много от конфигурациите, даже не на много, на почти всяка една конфигурация, бота не ми слагаше захранване. Нещата бяха много трагични и малко по малко, най-вероятно бота и за предишните ми чатове започва да се учи с това, което правя. За монитора този път е избрал ROG Swift PG279QZ. Значи това наистина е един много хубав монитор, който поне от към тия цени на мониторите в момента дава адекватни неща. Защото този монитор всъщност е с 165 Hz рефреш, да, пак е от старите ROG-та, но що годе е адекватен вариант. Новите са на много по-добра цена, с новата визия на ROG и нали вече с Swift, ами с Strix. И далеч по-добре, обаче имайте предвид, че това ще и бота умре отново. Това до някъде е адекватен списък с компоненти. До някъде. Има, както казах, много грешки още, но за в бъдеще ми е наистина много интересно по какъв начин може да еволюира този бот. Но, и последно ще му задам въпрос за компютър до 5000 лева за игри, обаче няма да му дам платформа. Искам да видя какво би ми предложил и отново QHD монитор с 144, да, да им нареш предложи същия Asus. Защото за 5000 лева тук вече може и да отидем на 4K монитор. Въпросът е, че интересно ми е какъв... Добре, ай ще му слуга 4K. Дай ми какво ще ми предложи. Защото за 5 бона може и да направим 4K машина с сегашните видеокарти, ако въобще има представа за какво става въпрос. Накрая един от последните ми въпроси ще бъде да го питам какви са всъщност актуалните компоненти за него. В момента... Не съм му казал каква платформа, само си избра платформата и реши да е на AMD. Отново имаме ROG Strix дъно X570, 3080. 3080-ките... Абе, може и по-ефтино с 3080, въпросът е, че...
Lianli PC O11 Dynamic Hixel RLG Certified кутия. Интересен избор. Най-после нещо различно от Fantex-а. Отново имаме 850 W EVGA. За този отговор е абсолютно еднакъв с горните. С 24 км с 144 Hz опреснение може да изберете някой от многото налична тая цена. Един добър и бота умре. Добре, тук бота вече остана лошо очевидно от нас и започна да забива, което очевидно не е окей. И май го прегряхме. Но за 5 бона е до някъде пак адекватна системата. Може и по-добре. Сега, последният въпрос е: какви са актуалните процесори на Intel към момента? Я да ми каква ти е базата данни, бе. 11.10K. Значи все пак базата данни на този бот е доста стара. Ами обзето това е накратко що горе това, което аз правих в някъде около 2 седмици всъщност с този чатбот, като ми направи впечатление, че наистина доста бързо се учи, имайки преди, че в началото конфигурациите не бяха особени конфигурации, бяха наполовина. Другото нещо, което в момента научихме се да слагаме захранване, сега трябва да се научим да слагаме и охлаждане, тъй като повечето процесори, които той ги описва, всъщност не идват с охладители в кутиите. Но очевидно бота е програмиран по начин, където всички процесори имат охлаждане в кутията, не че то е достатъчно. Но това, което ми направи впечатление е, че има още много какво да се изисква от този бот в насока, ако тръгне, нали, да изискваме някакви такива неща от него. За доста по-прости неща и задачи бих казал, че бота върши работа, но другото, което споменах и по-рано, е, че базата му данни е изключително стара. Другото, което гледах, е, че всъщност този бот няма достъп до интернет и използва само това, което му давате като информация и използва базата си данни. Което всъщност за неща свързани с сегашното състояние, примерно на пазара за компютри в България или където и да е било, или новите неща, които са излезли преди няколко дена на CES, които коментирахме примерно с Дон Брутар в епизода ни Леймър. Нови неща реално няма как този бот да ви каже или пък да ви даде някаква точна насока в този аспект. Така че аз лично виждам доста минуси и към дадения момент всъщност не бих се доверил особено на този бот в някои отношения. Разбира се, очаквам да чуя вашето мнение долу в коментарите какво е относно този бот. Пробвали ли сте го? Имали ли сте до сега някакви проблеми или пък информацията, която да ви е давал да е грешна? Лично аз, както ви казах, Dota си играх и продължавам да си играя с него. И в зависимост от това каква информация го храните, той базира отговорите си на това. Колегите от Калдата също направиха една много добра статия относно този бот и ще оставя линче отдолу в описанието към нея, може да отидете да я прочетете, наистина е доста качествена. И ще ви даде още една представа за този бот. Ами както винаги, надявам се видеото да ви е харесало и да ви е било полезно. Ако е така, знаете какво направите. Също така не забравяйте да се абонирате за канала с камбанка, за да изтървате някои от нашите бъдещи видеа, които се очертава да бъдат доста, имайки предвид колко изостанах аз през последните 2 седмици, докато бях болен. Ами, чао от мен и до нови срещи!